Да. А по-бързо. Е, не, не. Бре отдолу. А, е, идеално. Идеално, идеално. Това е някъде да го помоста. Е, тук е дурно. Е, лисица. Да, муска. Още една. Как да те фиксирам. А следите ще на душа. Тук от никога ще се слуша. Не, не, покажи, покажи, криво се ли, покажи.